Айде, докторе, честито! Какво честито? Е, бременна съм. Ами тогава честито на тебе? Сега бях на доктора. Какво ти каза доктора? Ами вика, че съм на 5 месеца и ма прати на телеграф. Ай, таз пак бременна. О, кой си бременна ти ма? Кой ти го сложи там? Е, нали ти ми го сложи тука, бе? Какво сега? А, но да, не съм аз. Ще го раждам, бебето. Да, на телеграф ма прати. А, сексир, бе. Да, ти се не види и мустака. Ей, ако дойда, ще ми станеш само на циганин. А, докторе, вярно ли това ще е бременна са? Слушай, доктор, ако ти говори. А, Анна. Колко бебета станаха? Как гледаш така, колко ще ражда? 8? То това цяло слово станал. Майко, я вчера разбрах, че бременна. Да. Ба, бега тук, ще ти казвам бременна си. От кога си бременна? Няма сам да ми сега правиш. Бебето е твое. Да, бе. Да, видиш. Бременна била. Айде идвам. Айде, дама да не от мене. Айде. Айде. Идвай вкъщи да си идваш.